друг потребител отговаря на въпроса на предходния, който е пуснал и му решава проблема. И реално проблем няма. Още веднъж ви поздравявам всички участници. Хората са много по-склонни да пишат за негативните неща, които се случват. И те не го правят на сайта на общината, нито се занимават с пускане на сигнали по имейли. Те го пишат във Фейсбук, по този начин си изливат душата, изкарват негативната енергия извън себе си, но това по никакъв начин не помага на самата община да пристъпи към решаването на някакъв проблем, най-малкото защото Фейсбук не е нещо официално. Този пилотен проект трябва да бъде доразвит.